Следващата ни гостенка е завършила педагогика, но не дипломата от университета, а тази от театралната академия и помага да се озове в една гримьорна с голямата Катя Паскалева. След няколко години в сатиричния театър актрисата рязко сменя посоката и след конкурс се озовава на Сан Стефано 29, където ученето на роли е заменено от снимането на спортни репортажи. А първото интервю е с Христо Стоичков. След това има кратко залитане към политиката, дори става говорител на дирекция Национална полиция, но в крайна сметка телевизията майка отново я приласкава и тя се завръща на екран като водеща на предаването Извън играта. Един сериал на BTV обаче я върна в играта, буквално, и ето, че Люба Пашова отново стана актриса. Нека да я видим, преди да посрещнем при нас на диванчето. Господин Захарев, казах на дамата, че сте зет, но тя настоя да... Викторе, ще ми обясниш ли какво се случва? Остави. Помолихте да се заемеш лично, а ти ми изпрати някакъв аматьор, който дори не е прочел документите по делото. Здравей, Моник. Сповядай се. Не. Синът ми има присъда за хулиганство. Синът ти дължи глоба, което не е чак толкова страшно. Наистина сумата не е малка, но не мисля, че представлява особен проблем за теб. Парите не са проблем. Но Преслав ще кандидатства в Кембридж с присъда като тази. До тогава има достатъчно време. Ще бъде вече реабилитиран. Някой обаче винаги може да го изрови, нали знаеш? Просто трябваше да дойде на делото. Тогава защо не дойде? Защото ти ми обеща, че ще изпратиш най-добрия си адвокат. Здравейте. Моля за извинение. Мартин Касимов. Поемам отговорност за пропуска си. Ще внеса документите за обжалването още днес. Не, не. Не дейте. Имам нужда да премисля. Ще ми разрешиш ли да те изпратя? Особено ми е приятно да кажем добре дошла на телевизионната водеща от Националната телевизия и актриса Люба Пашова, която пие кафето си без захар, уважаеми зрители, обожава футбол, нищо не разбира от тенис и предпочита да се облича в черно. Добре дошла. Люба, здравей. Ти каза всичко, толкова беше изчерпателно. Смисъл да приключваме този разговор. Да ставам ли да си ходя? Не, не, искам да ти кажа само, че от една година насам рязко захвърлих черното. Сега съм тук, защото малко така по-официално. Виждам те, че с черно и синьо. И синьо, точно така. И едни много хубави зелени обувки. Но много рязко захвърлих. А защо, изведнъж, защо го направи? Черното не мога да ти обясна. Имаш си някакви причини, така е? Да. Но не искаш да ги споделиш. Но не искам да ги споделиш. Но се чувстваш по-добре, като си по-цветна. По-цветна. Вече съм по-цветна, да. Страхотно. Причините трябва да са добри. Ами, добре, да. Да кажем, че са... Жената ни се говори. Да. Нещо с футбола ли е свързано? Не, бе, не. Стига с това футбол. Плюс това, нищо не разбирам от тенис. Това къде го чу, бе? Ми чели сме го. Ти самата го казваш. Това е било в някакво интервю преди 15 години, което може би нищо не се случи. И сега разбираш ли? Сега вече погледам така. Добре. И все пак 15 години спортна журналистика, нали разбираш? Но продължаваш да футбола за тебе да е царя на всичко. И трябва да ти кажа, че спортен журналист завинаги остава спортен журналист, с каквото и да се занимава след това. И даже... И до ден днешен, като си купа вестник, рядко става, винаги отварям първо последните страници спортните. Винаги, ако в 5 часа след обед съм в колата, винаги съм Дарик Радио, Тето Мислав Русев и Ирина знаят. Спортно шоу Гонг, научавам всичко от 5 до 6, информирана съм. Ма навик, така и си обичам си и си харесвам. Трябва ви кажа, че спортният журналист може да бъде всякакъв журналист. Примери имаме много. Викаш, коловката там е сериозна. Школовката, какво говориш? Съвсем наскоро си говорих с Кедъра, който ми каза, ти си длъжница на спортна редакция. И абсолютно прав. Аз съм това, което съм благодарение на спортна редакция на БНТ. Добре, сега. Само, че ние, както споменахме накратко, твоята история почва по съвсем различен начин. Но преди да ни разкажеш това, всъщност последното ти актьорско превъплъщение, което виждаме и те първа ще гледаме, е в Мен не ме мислете. Ти дълго ли го мисли, преди да кажеш да, ще се включа? Не, не съм го мислила дълго. За мен тази покана беше страшна изненада от Гери Кадиева, наша колежка от Витис. Поздрави на Гери. Заедно. Поздрави на Гери, много я обичам. И аз казах, ама как може да ме питаш? Аз само трябва да поискам разрешение от БНТ, защото все пак това е сериал на BTV. Ръководството на БНТ каза, разбира се, за нас е чест, че в... BTV ще показват лице на БНТ и ми беше много хубаво. Да. А какви ти бяха опасенията, страховете? Защото предполагам, че един актьор, като мине време, все пак нали, губи малко форма и това е голямо предизвикателство. Големи страхове имах. От
това, че ще си правя срещу Влади Люцканов най-вече, защото... Основен партньор. Да, в тази серия Влади е актьорище, нали? И аз имах страшни така страхове от това. Че няма да се справиш ли? Че няма да се справя, да. Обаче... Абе, не знам, май се справи. Не, много добре, много добре се справи. Много добре се оказа, че играе, нали, някакъв вампир там, който няма скрупули. Си чудно в ролята, какво, нали? Да. Той ще те гледаме пак, нали, предстои да видим Мероника. Моника. Моника, да, предстои в една дълга серия. Чудесно. Но не е скоро. Ще се разгърнеш. Не е скоро. Това е страхотно. Добре, сега. Как, първо, защо си стигнала въобще до това да учиш педагогика, че даже и да я завършиш май? Ще ти кажа веднага, защото аз от много малко исках да стана актриса. Ходех в детската театрална студия в театъра в Кюстендил. Аз съм от Кюстендил. Обичам си Кюстендил, там съм израснала, там съм родена, там е семейството ми, там са приятелите ми, учителите ми. И се записах на третия и четвърти клас в детската театрална школа, в театъра в Кюстендил, в школата на Минчо Събев. Веднага ме грабна. Са, ти знаеш какво е. Нали? Много е хубаво, особено когато човек иска и е игрив по природа. И е игрив по природа. И искаш... И, нали, в смисъл, винаги съм искала това да уча. А откъде ти се загнезила? Инсепшена, така да се каже. Откъде е дошъл да бъдеш актриса? Някъде се впечатлила, гледала си нещо или... Или не помниш? Да, аз си спомням. И не знам сега дали тя няма да ми се разсърди, че ще го кажа. Една моя много близка приятелка от Народния театър, Емануела Шкодрева. Емануела я гледах в една пиеса в Кюстендилския театър Височина. И адски ми хареса. И си казах, искам и аз това да правя. Иначе си имаш вдъхновител. Имам си вдъхновител, който сега е един от най-близките ми приятели. И така, и никога не съм имала никакво двумение, обаче защо този завой към педагогиката. А, баща. Аз са класическата история, баща, който не иска дъщеря му да става актриса. Баща ми беше юрист, лека му пръст и каза, се първо ти не си дете на нито един актьор известен. Бърци си, нали, тук от Кюстендил, дълбоката провинция. Тебе тогава вити се влизаше на утро. Тебе въобще никой няма да те забележи. Я тук, тате, дай да си хванеш ти една сериозна професия. Сигурна. Сигурна. Да си имаш хляб в ръцете. И диплома после, прави каквото искаш. Викам, ти сигурен ли си в това? Той каза, да, сигурен съм. И ти така направи. И аз така направих. Отивах в учителски институт в Смолен. Изкарах 3 години педагогиката. Прибрах се вкъщи и казах, тате, заповядай този документ, пребери си го някъде, си го гледаш. Сега аз може ли се пак да отида да кандидатствам и да опитам във Витис? Той абсолютно убеден, че аз нямам никакъв шанс. Може бе. И тогава продължаваш. Така. И един ден обаче, понеже аз се подготвях при Бончо Румов, знаеш, там празно няма. Не. Значи там празно няма. Който се готви при Бончо, лека му пръс, дано има лек живот на небето, ще го благославям през целия си живот. И когато Бончо един ден дойде у нас и баща ми вижда, че да бе работата става сериозна. И го дърпа и казва ми, ти не моли да направиш нещо, тя да не влезе. И той каза, единствено, което може да направи, да отрежа главата. Защото няма, друг шанс няма. Да. И ето ги майка ми и баща ми. Една от любимите ми снимки и тази ми е също много любима. И така ти се решаваш и кандидатстваш. И така се решавам. Къде въпреки баща ти. Въпреки баща ми, аз кандидатствам, влизам. Той се примири някак си. Това беше. Не показа горещ ентусиазъм след това да идва да ме гледа някакви премиери. Майка ми идваше. Но, тя те подкрепеше през цялото. Майка ми ме подкрепеше. Да, определено. И всъщност ти си имала така един път, който изглеждал доста добре предначертан, защото си завършила специален клас в надпис, беше, който да. Е трябвало автоматично да ви направи част от сатиричния театър. Което се е и случило. Директор на сатиричния театър беше нашия професор Пламен Марков. Един човек от нашия клас след малко ще влезе във вашето студио или ще го покажете от друго място, Росен, който ще бъде с Камелия Тодорова. Той Росен е от нашия клас. И когато Пламен Марков взимаше клас, имаше такова намерение. Този клас да бъде един вид експериментален. И ние всъщност само като студенти сме участвали в постановките на сатиричния театър. Аз после имах още един шанс след години.
Обаче, когато завършихме, Пламен Марко вече не беше директор на сатиричния театър и ние някакси се разминахме. И ние останахме бездомни. И ние останахме бездомни, безпризорни. И... А то може би имало значение, все пак да кажем, и чисто историческия момент, в който се случва това вашето завършване. Края на 90-те. 96-та? Да. 96-та. Големите кризи. Големите кризи, големия глад в театъра. Тогава въобще... Актьори са ходи да бъркат по кофите, аз какви истории знам. И не само актьори, толкова много интелектуалци, учители, художници познавам, които живееха страшно, страшно мизерно. И аз, чудейки се, нали, какво ще се случи с мен, си седе един ден вкъщи и много добре си спомням обявата, която прочете Таня Димитрова в телевизионен справочник. Имаше такова предаване, вие не го знаете, аз не съм в Балканската война. Детски спомени, да. И Таня Димитрова обяви конкурс за водещи на предаване «Добър ден, България! Добро утро, София!» И аз си към да се запиша. Що пък? Кво ми пречи? Mm-hmm. Като преди това съм стъпвала в БНТ, благодарение на Жоро Торнев, който ме беше поканил с Стефан Донолюбов да правя някакви скетчове актьорски в предаването «Събутска късен следобед». Това беше. И отивам, аз явявам се на този конкурс. И ни в клин, ни в ръка взимам, че го спечелвам. Двете си с Крангелова бяхме. Нас не избраха. Имаше повече от 200 кандидати. Но такива хора учили журналистика, не знам си какво. Ние от ВИТИ с артистки. Ние с тебе между другото подобна съдба, защото аз така попаднах в БТВ. Артист от зет от театъра. Да. По покана на Георги Тошев и на Диляна Ценова. Тук в телевизията е така като тебе. Бум. Бум и айде. И ти в началото нищо не разбираш, хала хабер си нямаш. Ама честно, ти го печелиш конкурса, ама какво става? Така, това е, това се случва края, това се случва края на лятото и фактически предавам трябва почне сента. Обаче, понеже аз съм, нали, зодия рак и абсолютно зверски кръг, сменят директора на телевизията, не знам, кой такова предаване от есента не съществува. Разбираш ли? Да. Втора смяна на директори. Да. И такова предаване от есента не съществува. И Пълн Цонев беше, ако не се лъжа, програмен директор. И аз отивам при него и казвам, аз какво да правя? Изпуснала съм разпределението в театрите, изпуснала съм всички директори, които са си взели млади актьори. Той каза, бе, ти имаш ли отношение към спорта? Викам, че как? И аз съм тренирала лека атлетика много дълго време. Майка ми беше лекоатлетка, баща ми беше мотоциклетен и автомобилен състезател. И казвам, да, имам отношение. А брат ми в националния отбор по батут беше тогава, че ще ми се разсърди после, ако не го кажа. И той извика Сашо Йовков. И Сашо Йовков казвам, разбира се, заповядай. Много съм му благодарна. И ти влезе в спортна редакция. И аз влязах в спортна редакция. Благодарение на тази покана на Сашо Йовков. И там далеч не всеки начинаещ репортер, какъвто си била ти в онзи момент, има шанса да вземе интервю с човек, който е на върха на славата си, какъвто е бил Христо Стоичков в онзи момент. В онзи момент Стоичков беше огромната космическата звезда на Барселона. И това интервю, да, беше доста така. Тестът е много на сериозен тест, е Сашо, подложили. Така, Сашо, мисъл, пуснали сте не в дълбокото, а в най-дълбокото възможно. Значи, започвайки в телевизията, ти първо започваш от най-ниското стъпало, да записваш международния видеообмен и да го описваш в една тетрадка. Вие не знаете за съществуването на така наречените рулони. Рулоните, БЦН-ите, ни големи ролки, такива, които си ги носиш за ръката до видеохола, зареждаш си ги сам на машината. Сега много често се сещаме за този момент с Доби Чешмеджиева, защото бяхме двете. Да. Тя записваше политически обмен, а спортния. И това е, значи, чирака оттам започва, от международния видеообмен на рулоните. И как се стигна до срещата ти с Христо Стоичков? И изведнъж, просто не знам, една вечер беше, Сашо ме вика Йовков и казва, виж сега, тая вечер 10 часа отиваш на ВИПа на летището и взимаш интервю от Христо Стоичков. На другия ден имаше някакъв конгрес на футболния съюз, щеха да се вадат някакви компромати. Абе, много жизнено важно беше. И аз стои към, ти си сигурен ли си? Да, аз съм говорил, с него няма никакъв проблем. А, викам, що ме говоря, но... Така. И аз отивам, правя се, нали, взимам касета и тръгвам вечерта за летището и намирам там някаква връзка, те ме пускат вътре в ВИПа, няма други журналисти, само аз съм, т.е. няма никакви предпоставки Стоичков да каже, бе, нали, няма да дам интервю. Обаче той излиза ски, така някакси изморен от самолета слиза и аз отивам и заставам пред него, ма краката са ми е така и казвам, добър вечер, извинявайте. Сега той гледа така. Мене ме изпраща
Сашо Юлков. С когото сте говорили? С когото, нали, той е говорил с вас и отсреща чувам. А той що не дойде? Ами, той сега е на емисията и е такава. И той е да беше дошъл. И си тръгва. И аз сега кам добре. Това сега съм току-що завършила Витис, нали? Просто аз трябва да си хвърля дипломата, витишчистката. Ако в този момент аз не мога да изиграя нещо, така че аз имам задача. Аз трябва да се върна с интервю. Просто нищо не ме интересува. Измислям следното нещо, заставаме така. Той тръгва да си тръгва и аз започвам да рева жестоко и да хлипам. Ма истински. Ревеш си както трябва. Той без това се реве. И започвам така. Вие знаете ли, на мен това ми е първото интервю. Аз ако сега не се върна с това интервю, знаете ли какво се случва? Аз утре съм уволнена. Аз още не съм била назначена тук. Да. Аз утре съм уволнена. Знаете ли какво означава това? Аз ще си взема куфара, ще се върна в Кюстендил и там няма работа. 96-та година, пълен глад. И почвам, разбирате ли? Имам диплома за учителка, ще стана в някое село учителка. И той стои и гледа. Толкова очевидно съм била убедителна, че той ме прегърна и почна да му успокоя. Добре, бе, моето момиче, добре, спокойно, кажи. Спокойно, ела, кажи, ела, ще седнеме, кажи каквото искаш, всичко ще кажа. И аз... И се връщам с касетата, нали, вече в телевизията, издържала този голям тест. Браво. Жестока история. Да. Сега, за всичките тези над 20 години... За всичките тия над 20 години в телевизията ти със сигурност си създала много приятелства. Едно от тях, знаем ние, е с бившата спортна водеща, след това и редактор в Извън играта, Боряна Тончева. Сега да я чуем. Ето ти можеш и да я видиш ето там. Заповядай. Това, което малко хора знаят за Люба, е, че тя е готова винаги да помогне. Независимо дали помощта е търсена или тя самата просто се пали от някаква кауза и се хвърля с цялата си енергия и душа в това. Помня един от първите рождени дни на дъщеря, когато Мики още не разбираше какво означава рожден ден. Люба събра доста широк кръг от приятели и познати с каузата да събере пари за едно момиченце, което се нуждаеше от лечение в чужбина. И общо взето никой не разбра, според мен, или малко хора разбраха за това. Или се сещам за случката, в която при земетресението в Перник ми се обади посред нощ, знаем всички, помним, по кое време ни разлюля земята. Обади се и каза, идваме да те вземем. Нашето семейство още нямахме кола. Тя много добре знаеше. Не сме я търсили, не сме я викали. Обади се и дойде, идваме да ви натоварим. Качихме се в колата им целите ни семейства, фамилии. И стояхме някъде спрели по булевард България, докато изчакаме да минат трусовете. Това, което също ми се иска да споделя с вас, е, че имаме незабравими приключения, разбира се, по време на Олимпийските игри в Пекин. И сега искам да я помоля да ни припомни и може би да разкаже къде точно беше пресечната точка и как точно Филип Киркоров се озова на Олимпийския стадион в Пекин ли беше и как Люба Пашова стигна до него, за да направи едно култово интервю. Нека не разкаже. Да, благодарим на Боряна. Боряна, с Боряна съм извървяла целия си път в телевизията и тя отскоро не е част от моя екип, на нашия екип с Евгений, с Йоана и с Таня Шахова на Извън играта и страшно, страшно ми липсва. Боряна е приятел за дълъг път, за цял живот и просто, понеже отдавна не сме се виждали, страшно я обичам и страшно ми липсва в работата. Знаете ли, ние в Извън играта сме семейство, честно ви го казвам, въобще не куртуазнича. За Филип Киркоров беше така. В залата по борба през 2008 година на Олимпийските игри в Пекин, аз съм репортер, който ще отразява представянето на нашите борци тогава. Стан Казе, сребърния медал и така. Свобода Маданска коментира борбата. И понеже тя седи на един, нали, пред нея на коментаторските места, има монитори, тя вижда някъде в залата си, залата огромна, някъде мерва Филип Киркоров.
и ми казва, виж какво, тук е Филип Киркоров. И аз почвам се оглеждам, нали, седам в арена армеец, да пълна, препълнена. И ти започваш да търсиш Филип Киркоров. Е, няма шанс да го намериш. Въпреки, че той се откроява човек. Той се откроява, но се откроява повече баща му, защото Бедрос беше с бяла коса. И аз тръгвам и започвам да търся... А тя каза, нали, баща му видях. И аз викам, аз може би по-лесно ще намеря бащата. И тръгвам, почвам да гледам, да вървя, изведнъж виждам Бедровски Киркоров и ти ми го потупвам по рамата. Добър ден, добър ден. Аз съм от Българската национална телевизия. Така, разбрахме, че Филип е тук. Аз мисля, че той беше тогава с Алексей Ягудин, приятел, и беше с него, или не знам с кого беше точно. Mm-hmm. Беше дошъл, нали, с него там, на Олимпиадата. И баща му какво разправя? И баща му каза. Веднага за Българската национална телевизия няма проблем. Цъка, нещо му набра по телефона и вика, и той почна да маха Филип от другата, такова на залата, от другия край на залата, и каза, ето го там. Аз доприпках до него, той охрани, не знам какво, и, нали, знаеш, че 2 метри, аз пак така отзад. Извинете, аз съм от БНТ. Може? Той каза, да, винаги са БНТ, няма никакъв проблем. Нали, след като свърши състезанието, се разбрахме отвънка да се, да се видим. Аз тогава в същия този ден направих и още едно много, много така за мен е важно интервю и хубаво интервю с Александър Карелин, бореца. И там ми помогна Цено Ценов, лека му пръст, на Диляна Ценова, бащата, да, който беше шеф на Европейската федерация по борба, изключително уважаван в международните спортни среди човек. И само видях как Цено го помолих за това нещо, да отиде да говори с него. И само видях как, защото на онзи му викат мечката, Карелин, и само видях как тази мечка стоеше е така мирно пред Цено Ценов. И само го слушаше и изпълняваше каквото Цено му казваше. Е такова уважение. Да, е такова уважение. И така. И ти взе интервютата и на двамата в този ден. В този ден мисля, че беше, да, в този ден. И така, обаче, Пекин е място, на което са се случили още много важни неща в твоя живот. И аз предлагам веднага след една много кратка пауза да дадеш възможност и на нас, и на зрителите да разберат защо си избрала точно там да се омъжиш и точно там да хвърлиш пъпа на дъщеря си. Нали? Да, Микела. Изключително важни житейски стъпки. Останете с нас. Ето ни отново продължаваме разговора с Люба Пашова, която преди малко ни разказа как е успяла да открие Филип Киркоров на стадион с десетки хиляди. Залата по борба, но голяма зала. Хиляди. Хиляди, да. Да, на Олимпиадата в Пекин през 2008 година. Да. А сега ни обеща да ни разкаже защо човек роден в България. В Кюстендил. Чието съпруг. Какво прави в Пекин? И той е роден в Кюстендил. Тези двама отиват да се женят в Пекин. Ами, защото изначалната причина беше, тъй като моите родители бяха починали вече и двамата. На него беше починала майка му. Тоест, ние нямахме кой знае какъв повод тук да създадем радост за някого. И си казахме, еми, добре, айде да направим някакво пътуване. И, нали, хората отиват и се подписват в посолството, където така. И аз много се впечатлих от Китай по време на тази същата Олимпиада. Да, ти се влюбила едва ли не? Еми, защото когато си на Олимпиада е много по-особено. Има съвсем друг заряд града и мястото. Да. Има нещо... Има една енергия, която тя е... Абе, не мога да я опиша. Трябва да я усетиш. И тогава посланник в Пекин беше един наш приятел, Георги Пейчинов. И аз си спомням как пътувахме през прохода Петрохан, двамата с Пепи. С мъжа ми, да. И аз казвам, ми, добре, я да вземем тогава в Пекин, искаш ли? Той мисля. И аз, така както си пътувам, се обаждам на Жоро Пейчинов и казвам, виж какво, сега ако аз дойда в Китай, ще ме ожениш ли? И така, само ела, бе. Ето. И сега, ето го Жоро Пейчинов с бялата коса. Тук на тази снимка, сега. Какво правите? Ние тук съдим божури в градината на посолството. Защото нашата сватба съвпадна с годишнина от установяването на българо-китайските дипломатически отношения и годишнина от построяването на сградата на нашето посолство. В Пекин. Така, и имаше засадени преди нас 50 божура. Ние трябваше да посадим 51-я
Да. Да. И след това появи се една такава... Е, тая снимка някъде. Не, една от другите се появи тук по... в агенциите. Заглавията бяха Люба Пашова се ожени с лопата в ръка. Това... А тук, тук, ето, тук съм булка на китайската стена, защото ние веднага след това отивахме на китайската стена. Това ли ви беше медения месец? Медения месец. Ви беше китайската стена, където аз бях с сандали, а то беше кучи студ. Ага. Идваха някакви китайци да ми предлагат си купа кубинки и ушанки. Аз викам, не, не свалям булчинската рокля. Аз един път съм дошла на китайската стена. Цялата китайска стена ще мина с тази. Цялата китайска стена ще мина с тази рокля и с този вуал. Ето ни тук с лопатите. Да. А от тогава ходи ли сте видите бижурите? Ми не, не сме ходили, обаче на всеки приятел, който ходи, му казваме да отиш там да полееш. Това е нашия бижур. Нашия бижур. Очевидно сте ходили поне още един път, за да хвърлите пъпа на детето. Не, ние тогава го, сега извинявайте, обаче нашето дете се роди преди да се оженим. Защо се извинявате? Какъв е проблем? Извън брачно дете. Ти ли бе? Ти ли бе? Ти ли бе? Ти ли бе? Нарочно чекувам се. Добре, и какво? Ага. Всъщност, тя, значи, защо не взехте детето да е шафер тогава на сватбата? Ами то беше на около 5-6 месеца. Тя нямаше как, оставихме я при близки хора тук. Но... И Михаела, на която пъпа й е хвърлен. Пъпа й е хвърлен на Олимпийския стадион Гнездото. Защото искахме тя да има през живота си... тази олимпийска жажда за победи, да има това здраве олимпийското, да има този хъс. И този борбен дух. И този борбен дух, защото олимпиадата е надпревара със себе си. Тя не е да надбягаш някого с 5 секунди или с 300-ни. Олимпиадата е надпревара със себе си и тя не е само тогава, когато са олимпийските игри. Тя е в тези 4 годишни цикли, в които ти се подготвяш. Всеки ден да надскочиш себе си. Всеки ден да надскочиш себе си. И да, това е идеята. Ето, ето я. А какво иска Микаела към днешна дата да прави? Кое е, какво е интересно? Тя учи в едно много хубаво училище, което е с така научна насоченост. Никакъв афинитет няма към телевизията. И към спорта? Към спорта има. Има ли? Към спорта има. Много обича да спортува. Играе народни танци, спортува, плува, кара ски. Не може да ни е интересна твоята работа? Ами... любопитство, това, че мама я дават по телевизията. Абсолютно не. За което сигурно тя получава обратни връзки от други хора. Никакъв афинитет няма към това и никакво желание няма да се занимава, защото когато тя беше малка, и растеше. Аз ме нямаше по цяла нощ, защото водех, примерно, нощното студио на световното първенство по футбол еди къде си. Да. И тя беше свикнала с една мъжка компания около баща си. И за нея телевизията означава липсата на майка й. Така че няма никакъв травматичния спомен. Травматичния асоциация. Единственото, което се съгласи да направи, пак след молба на Гери Кадиева, да направи тя един епизод в сериала Мен не ме мислете. Стана и интересно. Накрая леко досадно. Ама то много се чака. Да. Чака се. Ама, добре, сега трябва да отеди колко си доеди. О, не, не мога да се занимавам. Да чакам. Да. Обаче с всички тези ученици знаят, че тя... Аз кога да им кажа да ме гледат? Ли, малко, да. Разбира се. Значи може да се запали там искрата. Не вярвам. Тя е изключително насочена в съвсем точните и прагматични науки и по-добре детето да не се мъчи като майка си. Добре, а какво се случва с купунджията в Люба Пашова? Какво? Този купунджи отдавна не съществува. Аз никога не съм била купунджийка. Всичките ми приятелки знаят, че когато бяхме студентки, аз си лягах в 10 часа, нали, когато те излизаха. Ти беше най-културна. И аз всички, просто си лягам, всички знаят с кокошките. Никога не съм била такава бухемски настроена. Много така тихичко и, нали, ако може в 10 и половина вече, даже се извинявам сега на брат ми, че вчера беше вечерта на вечеря у нас и аз някъде в един момент му казах, ми, айде сега, нали, може малко да си ходиш. Време да си лягам. И той за около 110 път каза, заклям се, че почти никой няма да ти дойде на гости. Няма. Аз какво си предизвиквала предишните такива закани? Кои предишви? На брат. Защото се си лягаш ли от друго? Да, защото си лягам много рано. Това си е традиционно. Шегувам се. Той също сега не е от големите купунджи, защото професията му е много сериозна. Той работи в дирекция на полицията. Аз много се гордея с това, което
прави. И така, но аз съм прекалено, нали, айде, ако може 10 часа, чао. Като спомена дирекция на полицията, кажи ми сега за този етап от твоя живот. Там колко време, година и в което ти стане като говорител на национална дирекция, полиция? Тогава ме покани генерал Василев, който беше директор на националната полиция. Много го обичаме, генерал Василев, всички. Много, много да. Як. И голям проблем тогава беше футболното хулиганство. И понеже аз бях репортер, футболен репортер, и общо дето имах представа от това, което се случва по стадионите в действителност, нали? И приех тази покана, реших малко така да сменя от... И как ти се отрази този период? Телевизията. Този период ми се отрази много добре, с изключение на това, че там има един чиновнически момент, с който много лесно не се свиква. Хората като нас, разбираш, и не могат да свикнат. Аз, например, нали, когато има разкрито престъпление и когато с нещо трябва да се каже хубаво за полицията, за мен няма значение колко е часа, трябва да хвана централните новини на BTV, на Нова и на БНТ. 7 часа и 8 часа. Поради тази причина аз в 8 без 15 звъна някой, който трябва да ми разреши да пусне информацията, която, нали, те трябва няколко нива да ти го разрешат. Нали, той човек обаче вече в 8 без 15 си идига телефона, що почива. Това е репортерското, с което аз отидох, нали, да хванем новината веднага, да я изстреляме, нали, първо за това да се каже. И това малко ми беше, че не мога... А там има иерархия, то е военна организация все пак, нали, не е като при нас. И в един момент си казах, ми хубаво, аз съм само на 30, може би още ми искам да бъда журналист, пак... И се върна. И си тръгнах. Добре, а защо направи един друг ход, който може би за част от публиката беше изненадващ миналата година, когато тръгна да влизаш в политиката и се кандидатира включително за депутат? Защото първо и на вас ви е ясно, че ние не можем да работим това, което работим и тримата, докато станем на 100 години. Нали? Има един момент, в който ти достойно трябва да слезеш от екрана, защото си на определена възраст, започваш да изглеждаш по определен начин и искаш да бъдеш... Западните ни колеги, както да. Добре знаеш, и не само западните, въобще по света, работят до... Да, но те ходят на фитнес. 60-70. Аз, например, не ходя. До 60-70... Сега не знам, най-възрастния на каква възраст, но доста повече. Разбраха хората, ръководство на бине. Видох, че мислиш да векуваш тук. Не го казвам от тази гледна точка, да. Спокойно, уважаем, зиди, днес трябва, ще отседне тук още 20 на година. Да, много 30. 20? 20, ще си на 65. Аз казах до 60-70. Добре, Петика. И си казах, ами може би е момента да съм полезна с знанията и експертизата, която имам. Ма ти като идеалист и се виждаш в този момент? То накрая така излезе. И понеже поканата дойде от Кюстендил, аз пак казвам, много обичам родния ми град, обичам хората там. И с удоволствие бих работила за града ми и бих направила всичко, което мога за културата там, за спорта, за социалните отношения и социалната политика. Обаче... Не. Само да кажа другия ми аргумент, ако ми позволите. Винаги в медийната комисия в парламента се говори за закона за радио и телевизия. Там основни пунктове са БНТ и БНР. И аз си гледам тая комисия и си казвам, Боже Господи, кой от всичките тези хора, изричайки БНТ, знае какво влага в тази абревиатура? Кой от тези хора е дишал въздуха в БНТ? Кой от тези хора познава структурата и механизма на хора, БНТ? Хора, които са били част от това, което иска да променят. БНТ е сърце. Жив организъм. Огромен. БНТ не съм аз и хората, които се показват по телевизията, моите колеги. Всички вие сте БНТ. В БНТ има хора, които реално правят производството, което никой не познава. Но аз ги познавам. Аз знам тези хора от какво имат нужда и знам какви са им потребностите, каква работна среда им е необходима, за да се чувстват добре. Изобщо... Да бе, като пряка връзка. Ти да се виж като пряка връзка. Просто аз
Наистина, когато казвам БНТ, знам какво казвам. Нали, нямам само претенции, да. Какъв им е бюджета или не знам. Да. И това беше другия ми аргумент. Еми, не стана. Да, и съм щастлива, че не стана, защото веднага това, което видях след това, много ме разочарова, защото някакси нямам място между тези хора. Аз съм чувствителен, честен, морален човек и нямаше да се впиша в тази... Щеше да си като пеперуда с ръста до волове. Нямаше да се впиша в тази среда и вероятно не ми е... И по-добре. За финал, да изясним, но накратко те моля. Това е самия финал, момичета. Един много важен въпрос. Защо до вечера няма да си на едно място, на което един много важен за теб човек очаква да бъдеш? Защото имам един ангажимент с детето, който няма как да пренебрегна, просто няма как. Този човек, първо, знае, че аз много, много го обичам, много го подкрепям и съм с него. Драго Драганов. Драго Драганов. От утре заповядайте в галерия Райко Алексиев на улица Раковски, където ще можете да видите една уникална изложба, направена от Драго, за историята на българския цирк. И неговата колекция от безброй плакати, плакати и афиши. И, да. Той ще ли бъде на гости на 26-ти. Да, точно така. Обаче сега се реванширах. Да. Нали? Добре, да. Моля ти се сега за финал да ни кажеш... Ма колко финал има? Това е финала на финала. Питам да се ориентирам. Една история, която Драго да ни разкаже, когато дойде. Поискана от Люба Пашова. Ако Драго се да разкаже. Да, когато дойде. Да разкаже как на рождения ден на моя мъж бяхме заедно. Добре, ще го запомним и ще го попитам. Драматично го каза, явно има нещо. Има нещо, защото, да, защото аз абсолютно съм известна с моите немузикални способности. Ние направихме един дует, в който аз исках да раздам цялата си любов и такова. Той само ми вика, ама не е така. Не е така. Ще го попитаме лично. Благодаря ти за това гостуване. Ползвай ви вкъщи, ще те гледаме, както се казва, наоколо.